Привет! Валю, здравей! Видях Весто, че е пуснал записа. Дали да изчакаме още или може да започваме? Ники потвърди, че има чуваш добре. Чувам добре, ти предлагам да започваме, че аз след това имам и друга среща. Да, добре да сме по-експедитивни. Добре, нека да започваме. Благодаря ви на всички, че се отзовахте на срещата. Вярвам, че ни е много полезна. И първоначално нека да дам думата на доцент доктор Кметов да открие събитието и след това започваме както е по програма. Благодаря, Наско. Аз съм тук в качеството си на декан на химическия факултет. Като административно лице за мен е удоволствие да открия подобна среща, защото мисията на химическия факултет, която в момента държа пред мене, завършва с следното изречение: да превръща химическата наука в практика, химическото знание в компетентност и в ценност за много хора. Аз смятам, че тук присъстващите ще намерят някакво сечение и с това, с химическата наука. Химическият факултет е отворен за сътрудничество, за обогатяване на академичните си дейности с всякакви организации и експерти, и доказателство за това е разнообразието от специалисти, които виждам днес тук. Втората ми битност на преподавател по инструментални методи в химията ме заинтересува, тъй като аз също преподавам абсорбционна спектроскопия, само че атомна абсорбция. Така че ще ми бъде интересно да чуя каква е лекцията на поканения лектор доктор Костадинов. Затова пожелавам приятно прекарване и успех на събитието. Благодаря. Благодаря за приветствието. Преди да дам думата на Иван, искам да кажа няколко думи за нашата инициатива като домакини на събитието. Повечето от вас знаят, че през последните 5-6 години работим по мрежа, която е насочена към
наблюдение на околната среда. Първоначалната ни цел беше непрекъснат мониторинг на широк спектър от природни процеси с висока времева резолюция и равномерно разпределение в страната, по което имахме и значим напредък. Но следващата ни по-голяма цел е да правим анализ, да създаваме модели и евентуално прогнози. Суровите данни от мрежата, както и техни производни статистически, поне за сега, са свободно достъпни на сайта като лиценза е CC0, което е public domain, т.е. те са напълно свободни. Усилията ни по изграждане на тази мрежа са финансирани от различни, за сега скромни проекти в университета, но често влагаме и скромни средства, свободно време. За този период изградихме много ползотворни сътрудничества с задълбочени учени колеги, утвърдени в своята област. Както изградихме впечатляваща мрежа от симпатизанти и любители в контекста на гражданската наука, която стъпва върху интернет на нещата. За изминалия период, може би от около една година, работим в две основни направления най-активно. Съвсем накратко искам да ги спомена. Продължаваме работата по динамичен мониторинг на радон в две основни направления. Първото е сейзмология, което разработваме основно с колеги от Националния институт по геофизика, геодезия и география. А второто е здравеопазване и профилактика, както и превенция на рак на бели дробове. Това го работим съвместно с колеги лекари. Виждам тук доктор Джамбов. Здравейте! Както и доктор Роман Калинов, социолози Иван Челъков. Надявам се да напреднем в това отношение също. За този период въведохме 30 уреда за динамичен мониторинг. Динамичен означава, че на всеки 10 минути ние регистрираме концентрация на радон. И първоначално по-голямата бройка от уредите ги разположихме върху сейзмичните станции в страната на Геофизичния институт. Също имаме в жилищни сгради, а в края на миналата година инсталирахме и в пещери, в 4 уреда в пещери, в Уховица в Родопите и Саева дупка и Бисерна в Стара планина. Като предстои производство на още около може би 30 сензора, като 10-15 от тях ще бъдат инсталирани в Румъния в рамките на друго сътрудничество, което имаме. Имаме, разбира се, разработени около 20-30 бюджетни уреда за относително, а не за абсолютно измерване на радон. И второто по значимост, също доста активно, работим по мониторинг на околната среда и метеорология в сътрудничество с ОТТ Хидромет. Това е световно известна фирма. Марин, виждам, че е тук. Здравей! Който отговаря за марката Луфт за източна Европа и Русия. В сътрудничество с тях инсталирахме десетки професионални станции, които също са с отворени данни. И втора година продължаваме инициатива с тях, с техният R&D отдел по отношение измервания на валежи, тип, количество, интензивност. А тази година стартираме сътрудничество в съвсем нова за нас област. Измерванията, които ще ги провеждаме в НАО Рожен, обсерваторията, но за това вероятно ще ви разкажа до година. Така че с това кратко въведение и така информация за нашата мрежа, мисля, че можем да продължим нататък с нашият единствен лектор този път. Това е голямо предимство и до някъде и привилегия за нас да можем да се фокусираме върху една тема, която е наистина много интересна за нас, както каза и доцент Кметов. Иван Костадинов ще ни говори за диференциална оптична адсорбционна спектроскопия DOAS за дистанционно изследване на атмосферата. Преди да му дам думата, искам да прочита няколко реда за него като представяне. Иван Костадинов е роден на 55-та година, завършва физика на Земята, атмосферата и космоса в Софийския университет.
през 80-та година. От 80-та до 95-та е научен сътрудник в Института за космически изследвания към БАН. От 95-та година е назначен на договор в Международния център по теоретична физика в Италия. От 2007 до 2013 работи в Института за атмосферни науки и климат Полония, Италия. От 2013 година е ангажиран към консорциума Pro Ambiente, пак Италия, чиято цел е да развиват иновации и технологичен трансфер по въпросите на околната среда. Дейностите на консорциума са насочени главно към мониторинг на околната среда и възстановяването й. Иван Костадинов е ръководител на измерванията чрез ДОАС на борда на стратосферен самолет. Също така е участвал в разработката и дизайн на микроинтерферометър на стратосферна платформа. В сретоменията на Иван е разработване на оптични и оптоелектронни системи, спектрометри и лидар за атмосферни изследвания, както и на хиперспектрални системи в областта на биофотониката, абсолютно спектро-радиометрично калибриране, също и програмира на IDEL езикът. Той е носител на международен патент за разработка на метод и устойчиво производство на идеална повърхност с еднаква бляскавост. Автор е на 110 публикации, над 300 цитата. И днес той е гост в качеството си на изпълнителен директор на фирма Stabo Tech ООД, която също се занимава с тези области, за които говорихме. За мен лично е много интересно и с нетърпение очаквам лекцията на Иван. Както и доцент Кметов каза, в нашата катедра много сериозно от години се занимаваме с спектроскопия, те с атомна, ние с молекулна, така че като цяло методите са неизвестни, но приложението на ДОАС методите за изследване отдалечено на атмосферата са ни нови, така че за всички нас ще бъде много интересно. Тук лекарите и други хора, които виждам, са ангажирани с качество на атмосферния въздух. Също пък за тях ще бъде интересно и практичното приложение на този метод, резултатите, които се дават, надеждността, така че да могат те да се използват в следващи разработки. Така, с това аз приключвам и давам думата на Иван. Надявам се, добре се чувах, не прекъсвах много. Иван, не заповядай. Благодаря. Благодаря за възможността да представя опита ми в областта на дистанционните изследвания на атмосферата. Бих искал да благодаря на моя бивш колега от студентски години Валю Симеонов, чрез който стана връзката с НАСКО, който много активно се ангажира, за да сме в този момент заедно. Искам да отворя една скоба тук. Просто и аз съм много впечатлен от това, което беше казано в начало за дейността на вашия факултет по химия. И очевидно, вашият опит, билото в абсорбционната спектроскопия, атомната или молекулярната, сигурно ще намерим много допирни точки, в които да работим заедно, да намерим теми, по които да сътрудничим, да вървим по пътя напред за прилагането на това, което всеки един от нас знае. Сега ще споделя тази моя презентация, която има съвсем скромната задача да направя едно... Вижда ли се така при вас? Да, вижда се чудесно, благодаря. Да. Тази презентация няма претенциите да бъде изчерпателна, тъй като мислех, може би правилно съм на цел си мисля, че тя е за един по-широк кръг от слушатели и не съм навлязал дълбоко в някои теоретични аспекти, които може би ще имаме и в бъдеще възможност да ги задълбочено да ги анализираме. Но за сега е просто това е една така обща представа за този метод, който набира от годините, от които той така тръгна през 79-та година с първите опити на Ноксон в тази насока. През годините набра много скорост и тръгна да се прилага в много области.
накратко тук ще говорим така едно кратко съдържание, което съм показал, някои атмосферни процеси, основите на ДОС, някои експериментални методи за ДОС метода, други дистанционни измервания. И тук ще кратко ще се спра на два типа системи, които ние като стабо предлагаме за атмосферен мониторинг. Както Наско каза, всичко това, аз в момента съм като представител на стабо, но моят опит в годините до този момент е на база на това, което съм научил в Института за космически изследвания, където за мен атмосферата беше всичко това, което над 80 км нагоре. Тогава ние се занимахме с изследване на високата атмосфера. Това беше хит тогава. И един от знаковите ни проекти беше проекта Вегас, който участваме с други партньори и космическите двете междупланетни станции Вега 1 и Вега 2 се доближиха до кометата Халей, до Халеевата комета и оттам се регистрираха невероятни спектри. Но това е просто, така да се каже, в една кратка ретроспекция. Сега, когато ние говорим, нали, за атмосферата, в това представене ще има някои популярни, банални, може би, фигури, но това е все пак за една така едно по-общо разглеждане на нещата, за което ние днес като говорим за климат, горещата тема е парниковият ефект, увеличението на въглеродния двуокис в атмосферата и мерките, които трябва да се вземат. Очевидно, климата на Земята той никога не е спирал. Скоро слушах една журналистка, която каза така тук в Италия. Говори за климатични промени, които са настъпили през последните години. Такова едно мнение, нали, то е погрешно, защото климатичните промени са си от момента, когато Земята се е формирала като такава. И тези климатични промени са непрекъснати. Знаем, има застудяване, захлаждане на климата и това са процеси, които не могат да бъдат спрени. Те са си по пътя на жизнения път на Земята. Основният въпрос е това, до каква степен ние, като с нашата дейност, човек като със своята съзнателна дейност, жизнената си дейност, било той в допринася до увеличаването или намалянето на отделни газови съставки в атмосферата, които могат да имат необратим ефект. И доколко този, докъде е границата, докъде ние можем да стигнем. Всички сме чухме да последък, нали, за промените, че 1 градус и половина, доколко ни трябва да се променя температурата на Земята, за да може да имаме устойчиво развитие на нашата планета. Процесите са изключително комплексни, тъй като спектъра, който достигна горната граница на атмосферата, бива поглъщен надолу през много от малките, така наречените малки газови съставки или още известни като тънки газови, тънки в кавички, защото имат много ниска плътна, много ниска оптична плътност. И при този процес, сложен химически процес, се образуват съединения, които така или иначе влизат в един цикъл, който в лявата фигура схематично са отразени в стратосферната система, в който виждаме, че през тези процеси имат широко влияние върху озонови слой, който ни защитава. Знаем всички, през 85-90 година на мода беше озонови слой, изтъняването на озонови слой. Много средства се хвърлиха в тази насока, за да се уточни механизмите, поради които този озонов слой изтънява и неговата опасност за биосферата. Напоследък, сигурен съм, че почти никой от вас не чува вече за изтъняването на озоновия слой. Основният шлагер сега е тропосферното замърсяване. Значи ние не трябва в никакъв миг да забравим, че всичко това, което се случва в тропосферата, по един или друг начин, то бива транспортирано в стратосферата. Т.е. нашата Земя, както виждаме тук в дясно на тази картинка, тя може да бъде разгледана като една термодинамична система. Тя не е консервативна система, тя не е затворена. Тя е отворена. Ако говорим специално за атмосферата, тя е отворена отдолу, от към ядрото на Земята, където в геологични времена, от геологични времена до днешно време продължават определени процеси на имитиране на газове, които навлизат в атмосферата, участват в сложни химични процеси. В същото време от космоса, влиянието от космоса върху атмосферата е огромно. Така че, когато говорим за климатични промени, те са климатичните промени, не са само
тези, които това, което става само в атмосферата. То е резултат от това, което става и в ядрото на Земята, и от това, което става и в космоса около нас, това, което ни заобикаля. Напоследък много се говори за промените на, в ядрото на Земята, за изместването на магнитния дипол на Земята, който очевидно неминуемо води до преразпределение на огромни количества енергия, които по един или друг начин влияят и върху циркулацията на атмосферата. Така че, когато са всички тези неща ни една точна, този един точен климатичен модел е изискват неимоверно количество данни, входни данни, за да може и прогноза да бъде достоверна. По тази причина се предлагат различни методи за изследване на атмосферата и една част от тези методи, това са дистанционните методи, които се основават на разпространението на радиацията в атмосферата, която е нали, в широк диапазон от ултравиолета и инфрачервена радиация, при което взаимодействието и с атмосферните частици може да се систематизира в три основни стъпки – поглъщане, възбуждане, формиране на електричен дипол и дезактивация чрез емисия на фотони при излъчване в една или друга спектрална област. Тоест, тази радиация, която е пропусната, разсеяна или отразена, тя носи в себе си неимоверно количество информация, което ако ние знаем да я четем, ще можем да знаем какво става в атмосферата. Тоест, нашият интерес е насочен именно към тази разсеяната, пропусната или разсеяна светлина в атмосферата, с която ние провеждаме нашите изследвания. Тук разсеяването в атмосферата, когато говорим за атмосферни процеси, главно ги се разделят на релеевско разсеяване, молекулярно или от аерозолното разсеяване, което е частиците. Тук няма да влизам в теорията, особено пък за аерозолното разсеяване на МИТ, тъй като е изключително сложно, т.е. зависи от големината, формата на частиците. При молекулярното разсеяване, при което се създава дипол, то е по-лесно, нали, има по-опростени форми, с които се описва. И то е, освен това, че неговата геометрия на разпространение се зависи от ъгъла наблюдение между наблюдателя и източника и разсеиващата частица. Това разсеяване, освен това, то носи в себе си и много информация е поляризирано и носи допълнителна информация за атмосферните процеси. Когато говорим за молекулярно разсеяване, тук трябва, можем така схематично да бъде разделено, може така да се каже, че то е бива разгледано в два типа релеевско, по принцип молекулярното не бива да бъде отъждествявано само с релеевско разсеяване, което много често така се и прави. Това не е съвсем точно, тъй като молекулярното разсеяване, то включва в себе си и вибрационалното рамано разсеяване, което тук, нали, то пък е отговорно за един друг ефект в атмосферата, така наречения ринг ефект, при който Франхоферовите линии на горната граница на атмосферата изглеждат с по-голяма плътност, с по-голяма дълбочина, отколкото измерена на Земята. Това е поради това, че при разсеяването от молекулярното разсеяване в атмосферата и в резултат на рамановото разсеяване става едно запълване на тези линии. Така, то живот и здраве, аз се надявам, че по-нататък ще имаме една друга възможност за задълбочено да навлезем в тези процеси, защото ДОЛС метода той трябва да отчита множество фактори, които влияят върху измерен спектър. Схематично може да се представим така, че това е един метод, при който ние фактически наблюдаваме преминалата радиация през някаква абсорбираща или разсеяваща светлина. Ако в лявата част тук виждате ли курсора, който движи? Исках само да попитам. Да, вижда се курсора. Да. Благодаря. Ако в лявата част се представим спектър на един източник, радиацията, преминала през поглъщата среда, може да бива модифицирана в зависимост от това каква е концентрацията на налична абсорбиращи частици в тази среда. И по този начин спектър бива модифициран, като се откоряват абсорбционни линии. Такива абсорбционни линии, особено в ултравиолета, във видимата част на спектъра, имат множество атмосферни газове, които се започват от озона, серния диоксид, азотния диоксид, бромния окис, йодния окис и редица други, които
с този метод могат да бъдат идентифицирани. Основата на ДОЛС метода е закона на Ламбер-Бюргер, който описва интензитета на преминалата радиация през поглъщащата среда. Този закон той може да бъде преформатиран в измеряем в оптичната плътност на, на частицата, която поглъща в неговата диференциална форма и може да бъде представен като едно уравнение, в което лявата част на това уравнение фактически е измеряемата величина. В дясната част са известният параметър сечението на поглъщане, диференциалното сечение на поглъщане. В дясната част още имаме и известният параметър, може да бъде това е дължината, оптичния път през билото изчислен или измерен и концентрацията на частици на газовете, които нас не интересуват. Така, в случая, когато в средата, която ни измерваме, има само един газ или може и два газа, но те са с... И ние имаме възможност да ги измерваме в... техните спектри са такива, че има зони, в които те не се препокриват. Тогава измерването на концентрацията на тези газове е значително улеснено. Когато обаче ние искаме да измерваме и реално в атмосферата има множество газове, защото ние тяхното съдържание не можем да го контролираме, тъй като това не е кювета, която ние можем да напълним или да изпразним, атмосферата е това, което е. Там намираме множество газове, техните спектри, както тук в долната фигура се виждаме, те се препокриват и тогава оптичната плътност, тя е една сума от всички тези газове, които в момента са, които присъстват в атмосферата. По принцип, закон на Ламбер-Бюргер се трансформира пред представя се в няколко в различни форми с цел по-нататъчното прилагане на определени математични операции, но главното, което може да се каже, че той бива така, може да бъде разгледан в, така да се, в две части. Едната част по принцип се казва бърза част, която съдържа информация за точно за спектралните характеристики на всеки, спектралните отпечатъци на всеки газ. Те са бързо изменящи се, докато в дясната част, събирането в дясната част, тя съдържа други ефекти, които са свързани с разсеяване в атмосферата и както и с някои оптични ефекти на оптични характеристики на уреда, с който измерваме спектъра. Тук така символично е отбелязано как е сечението на поглъщане на газ, на даден газ, може да бъде определено с една математическа операция, изглаждане на спектъра, за да се определи основната носеща честота и на базата на тази, да се направяйки една разлика между тези двете носеща честота и измерената честота, да се намери, да се усили ефекта, да се покаже именно спектралната характеристика на изследвания газ. Тук ми останало, извинявайте, ми останало на италиански, сега го забелязам. Примерно, ако ние измерим един газ в зеления спектър тук отдолу и измерим един газ с някакъв, през който това е спектър на, спектъра на източника, преминал през поглъщащата среда, а синята линия е спектър на самия източник, при което ние направим едно отношение между тях, нали, тогава тези свойства на газа се отчитат много по-ясно, по-дефинирано се виждат и тогава могат да бъдат наложени на този спектър, може да бъде наложени диференциалния спектър, например в този случай на азотния диоксид и се вижда, че този един измерен в газ, в кюветата примерно, сравнен с спектъра на азотния диоксид, с диференциалния спектър на азотния диоксид, на сечението на поглъщане, те съвпадат. Тоест, имаме една увереност, че това, което измерваме, този диференциален спектър, примерно в кюветата, когато тарираме уредите, уреда правилно измерва компонента, който нас интересува.
диференциалната спектроскопия, нейната сила е в това, че може да бъде прилагана в широки спектрални интервали, разбира се, в зависимост от характеристиките на самия уред. Дали той може да покрие спектрален интервал, но естествено, колкото по-широк е спектрален интервал, толкова по-ниска е разделителната способност на спектралната разделителна способност на уреда, което от своя страна пък губи чувствителност. Т.е. от една страна ние търсим да измерим в неширок спектрален интервал, за да можем да имаме висока спектрална разделителна способност. И тук се даде няколко пример за един много широк набор от газове, които присъстват в атмосферата и се измеряеме. Тук ние говорим за измерение с метода ДООС. Естествено, не всички тези газове могат да бъдат лесно измерени с така наречените в пасивен метод, който ще видим, че по принцип ДООС метод се прилага в два основни режима. Говорейки за уреди, при разработката на уреди, тук има няколко аспекта, които трябва да се имат предвид. Спектралното разрешение не трябва да бъде по-лошо от трябва да бъде под 1 нанометър в ултравиолетовата част и не по-зле от 1,5 нанометра в видимата част на спектъра. Тук говорим за измерен в атмосферата. Нали? Зрителното поле трябва да бъде ограничено, за да можем, движейки или сканирайки в пространството, да имаме и добра разделителна пространствена разделителна способност. Както споменах, разсеянето в атмосферата радиация, тя е поляризирана. Ние всички на обед, светлината, когато Слънцето е близо до зенит и геометрията между Слънцето, разсейващите, и ние наблюдаваме в зенит, и разсейващите частици и нас като наблюдатели, ъгъла е един. Когато Слънцето залязва, ъгъла между нас, зенит и ние на Земята като наблюдатели се променя, тогава и разсеяната към нас светлина е много по-силно поляризирана. И това оказва влияние на измерванията. Ето защо самите уреди трябва да нямат поляризационна чувствителност. Има методи, с които тази поляризационна чувствителност се отстранява. Но необходимо да се предлагат и оптични филтри, в които да се елиминира вътре разсеяната светлина, тъй като ние тук говорим за диференциални разлики в оптичната плътност от порядъка на 10 на минус 4, 10 на минус 5. Тоест, разсеяната светлина вътре в спектрометъра трябва да кажем практически да отсъства. Освен това трябва да се използват, когато човек изследва някакъв газ, желателно да използва стандартизирани спектрални диапазони. В общността, която се занимава с този тип измерване, има установени спектрални диапазони, в които могат да се изследват дадени съставки. Това улеснява сравнението на получаваните резултати. Когато се участва в така наречените интеркалибровки, в предишни, в първите процеси на такива интеркалибровки, редица участници използваха различни спектрални интервали и се получаваха различни резултати. Тоест, един от факторите, които водеше до разбой на данните, беше именно това, че имаше разлика в спектралните диапазони. Ето защо има така наречената известна стандартизация. Тоест, препоръчителни интервали, в които да се измерват определени газови съставки. Трябва да има и един желателно, препоръчително да има поне един измерен спектрален диапазон за азотния димер О4, тъй като О4 в атмосферата неговата концентрация е стандартна и това позволява, измервайки оптичната плътност на кислородния димер, да се даде оценка за дължината на оптичния път и оттам да може да се изчисли концентрацията на дадения газ. Тук са няколко още две препоръчителни стойности, до кои трябва така наречените, ще видим тези макс ДОС изследване, т.е. многоосеви измерване, т.е. под различни ъгли спрямо хоризонта да се измерват. Трябва да бъде в състояние да измерва до 85 градуса един такъв уред, или когато се измерват се правят зенитни измерване за колоната, за стълбовото съдържание в атмосферата, един уред трябва да е в състояние да измерва до 94 градуса зенитен ъгъл на Слънцето, т.е. дори след залез на Слънцето. При измерване на макс ДОС изследване за възстановяване на вертикалните профили на тропосферните съставки са препоръчителни измерване над хоризонта на 1, 2, 3, 5, 10, 30 градуса.
това е с цел унифициране също така на тези методи, които се използват, обратни методи за възстановяване на профила. Някои от важните аспекти, които трябва да се имат предвид при анализ на данните, това са така наречените, прилагат се специални корекции на ток на тъмно, калибриране по дължина на вълната, строго калибриране по дължината на вълната, което може да стане или с спектрална лампа, или по така наречените Франхоферови линии. Спектъра на Слънцето, знаем, има, съдържа Франхоферови линии, които са в самия са в резултат на поглъщането на фотосферата на Слънцето. Те са добре известни и са като репери, в които могат да се използват. Трябва да се прилагат също така известни корекции за нелинейност или както и процедури за shift и stretch на спектъра. Знаем, че един спектрометър, неговото, с който използвам с дифракционни решетки, линейната дисперсия, тя не е еднаква, тя се измени, тя се мини. Затова е необходимо да се предлагат специфични процедури. Корекции за ринг ефект, който спомнях, това се дължи на вибрационното рамо разсейване, така нареченото запълване на абсорбционните линии. Но това са всички неща, които в един бъдещ семинар можем по-детайлно да ги разгледаме и те изискват специално внимание, за да се гарантира коректни и с високо качество данни, които по-нататък са важни. Защо се държи се това всичко? Държи се за това, за да могат качеството на данните да бъде гарантирано. С това качество на данни ние по-нататък влизаме в модели, атмосферни модели и климатични модели, с които трябва да кажем какво става с климата на Земята в бъдеще. Кои са предимствата на диференциалното оптично абсорбционно спектроскопите? Има като широколентови характеристики, могат да бъдат пропуснати, да не се разглеждат в обработката. Няма нужда от абсолютно калибриране, тъй като се използва един референтен спектър и измеряем спектър. Има висока специфичност в зададен газ, т.е. може точно определен газ да бъде изследван. Висока чувствителност, поради това, че в атмосферата могат да се осигурят много дълги оптични пътища. Например, при зенитни измервания, при залез Слънце, оптичният път в стратосферата, за който ние получаваме информация, е от порядъка на 600 км. Другото предимство е това, че дава възможност да се измерват няколко атмосферни гази едновременно. Като недостатъци могат да се посочат, че е чувствителен към много силни атмосферни турбуленции. Не могат всички естествено молекули да бъдат атмосферни газови съставки да бъдат изследвани, само нези, които поглъщат в даден оптичен диапазон. Атмосферни явления като дъжд, сняг, мъгла и гъсти облаци правят тези измервания невъзможни. Ето защото той, както всички методи, не е абсолютен, не може да бъде гарантира абсолютно всичко, нали, все пак той има и определени недостатъци. Тук тази книга е показана за това, защото в основател, така да скаже, от едно от светилата в тази област, Урлих Плат, е съавтор на книгата «Диференциална оптична спектроскопия», в която всички теоретични неща са описани. Аз, нали, нямам за цел, нали, в детайлно да навлизам във всички тънкости, тъй като той изисква невероятно много време. По-скоро ще се насоча към няколко така примерни неща, по които по-нататък ще помогнат за това да се идентифицира кой е метода, който би могъл, нали, да представлява интерес за едно евентуално приложение за мониторинг в Пловдив или в България, в частност в Пловдив. Тоест, DOS метод се прилага главно в два основни режима. Това е активния режим, при който един източник на светлина се поставя на известно разстояние от приемника, от спектрометъра. Разстоянието между тях е добре дефинирано и по формулата, която ни по-рано показахме, лесно може да бъде изчислена концентрацията, да се изчисли точно концентрация на тези газове, които се намират в продължение по пътя на оптичния път. Тук ние говорим за средна концентрация. Този метод не позволява, нали, при такова едно измерено да се каже къде има повече или по-малко газ, тъй като
Той не е, така да скаже, както се казва на английски, time resolving. Той няма възможност да определи фотона дали е дошъл от точка А, точка Б, точка С. Той дава, този метод дава средна концентрация. Т.е. една по-висока концентрация близо до спектрометъра или близо до източника ще даде един и същи резултат. Другият пасивният мод, това е мод, при който се използват някакви естествени източници на светлина. Това е Слънцето, Луната, звездите, където при този метод уреда може да монтира на Земята, на земната повърхност, измерва разсеянта от атмосферата светлина и спектъра, модифициран вече на повърхността на Земята, се анализира, за да може да се определи какво е съдържанието в атмосферата по пътя на фотоните, които са пристигнали до спектрометъра. Разработени са множество конфигурации, различни конфигурации за измерване, спътникови надирни измерване, уред на Земята, балонни измерване, самолетни измерване под различни ъгли, спътниковото измерване, те могат да извършват измерване не само в надирно и лимбови измерване, при които има много по-голям оптичен път през атмосферата. Що се отнася до така наречени Max DOS, това е Multi-Axis DOS, всъщност това са измерване на разсеянта слънчева радиация в атмосферата, при което се измерват под различни ъгли спрямо хоризонта, уреда е сканирайки по височина на няколко ъгъла, които споменах 1, 2, 3, 5, 10, 30 градуса, чрез прилагане на метод за обратно инверсен метод, може да се реши, уравнението по отношение на профила на дадена газова съставка, т.е. да се види какво е нието вертикално разпределение в тропосфера. Този метод е метод, който се прилага главно за тропосферни изследвания, т.е. да се види провеждайки през определено време измерване, да се провери каква е динамиката на преноса на определени замърсители в локалния пренос в дадена територия. Другият метод, DOS, това са така наречени известен като Imaging DOS, то е една разновидност, нали, при която се сканира също в една възлите на една виртуална решетка, мрежа около източник, примерно индустриални кумини, които изхвърлят определени изхвърлят газови, отработени димни газови, и те слънчевата радиация, преминавайки през тях, бивайки разсеяна, се регистрира от уреда и позволява да се възстановят, да се правят двумерни измерване на разпределението на този газ. Това ще ви го покажем ето в този следващ сайт, в който ние един пример, при който ние направихме такива измерване, няколко такива подобни сме правили в Италия, тук с института ИЗАК, на термоцентрали край Чивитавеки, край Рим, на няколко инсинеритора край Болоне, в Болцано, и с тях може да се види, ето тук в лявата част се вижда разпределението на азотния диоксид. Това, което е интересно, може да се отбележи, че високата съдържание на азотен диоксид се намира не близост до кумина, а на известно разстояние. И това се дължи на факта, че азотният диоксид на кумина излизат главно азотен окис, който след известно време преминава през химични реакции, не участва в химични реакции и се формира азотен диоксид на известно разстояние от кумина. Тези точки, които виждате тук, това са точките, в които сме правили сканиране. Това е мрежата, нали, в която сме сканирали около кумина. В дясната част виждаме, това е за серния диоксид. И ясно се вижда, че максимум на серния диоксид е в близост до кумина. Този тип измервания са много интересни и са важни, защото, докато разбрах, нали, има и лекари, които участват, едно на изследване за, примерно, за построяване на един фабрика или на инсинеритор за фабрика за изгаряне отпадъци, винаги се проводим с изследване на въздействието върху околната среда. Т.е. трябва да се направи едно изследване преди построяването на
фабриката и след това, за да се види каква е въздействието, къде факела, тези газови, които се произвеждат, какъв е радиус на тяхното въздействие. Имат ли те, и то при различни режими на на вятъра, в режим, нали, в тихо, при тихо време, при силен, при слаб вятър, т.е. естествено, тъй като това са термодинамични процеси, в зависимост от температурата на факела, той се издига нагоре, разпространява се под определен ъгъл и може да засегне и територии. Тези измервания имат изключително точно едно от изследването, беше именно насочено в тази насока, да се види какво е влиянието на един инсинератор върху определена регионална скала. Така, ДОС метода го използва, се използва в един проект, който беше тук реализиран в Венеция, за изследване на влиянието на големите туристически кораби. Населението в Венеция протестира за тези кораби, за ефекти върху околната среда и се направи едно изследване, при което уреда беше монтиран на определено място и той правеше сканиране в вертикална плоскост преди и след преминаването на кораба, и при анализ на данните се демонстрира, че при големите кораби те наистина изхвърлят много емисии серен оксид и азотен диоксид, но те са тяхното преминаване малко, нали, то е рядко във времето, докато има множество малки кораби, които преминават и те имат също голямо влияние. Корабите, кой преминава през равнината на което сканираме, се регистрираше в реално време с телекамера и по този начин ние имахме информация, можехме да адресираме определено измерване към даден кораб. Тук един пример за хоризонтално измерване, при което бях ви споменал в начало, че това е така наречен активен метод на измерване, при което се поставя източника и приемника се поставят на определено разстояние, за да се измери точно концентрацията в подадено трасе. Тук само ще обърна внимание, че този метод го използвахме при валидация на спътникови данни. Участвахме в един проект, който беше насочен за валидация на спътникови данни по проекта QuickSat. Този проект QuickSat обедини наземни измервания, моделни измервания, спътникови измервания и спътникови измервания, които бяха вкарани в модел за прогноз на замърсяването. Наско спомена, за така разбрах, че се работи по прогноз на замърсяването, което е изключително важно и е важна тенденция според мен, защото не е важно ни да измерим какво е замърсяването в този момент. Важното е да се прогнозира, ако в даден се предвижда, че в следващите 2-3 дни в дадена регион, в дадено място, в града или ще има висока степен на концентрация на замърсяването, то там да не се провеждат определени мероприятия. Или ако статистически има винаги такова замърсяване в дадена област, те активността да бъде планирана своевременно. Един пример още, продължавам с няколко примера тук още. Това е уред за вертикални стратосферни измерения, който беше монтиран в Стара Загора и работи около 10-12 години. С него изследвахме стратосферният озон, стратосферният азотен диоксид и с него, тук виждате вдясно, е графика на профили на стратосферният диоксид, азотен диоксид, при който интересно, че тук на 25 ноември 2001 година се видя един много странно поведение на профила и се оказа, че това е в резултат на навлизане, преместване на така нареченото стратосферна интрузия, високи области, свързани и с движението на, така наречената озонова дупка към ниски ширини, стана едно много силно преместване на въздушните маси, което доводи до такава силна деформация на азотния диоксид и, както виждаме тук, едно силно увеличаване в ниската част на атмосферата, в тропосферата. Тези уреди сме ги разработвали, бяха разработени в института и за приложение на стратосферен самолет за изследване на озоновата дупка, така наречен изтъняването на озоновия слой. Между другото, този самолет руснаците бяха го разработили, за да събарят стратосферните
балони, които щатите на времето пращаха към Русия за разузнаване. Това, което са случили напоследък. Интересно, че ето преди повече от 20-25 години този проблем го имаше и те руснаците имаха такъв самолет, с който събаряха балони. Така, това го затварям като точка. Този уред, тук бяха и да, този самолет беше предоставен на Европейската научна общност и бяха извършени неимоверни и много интересни изследвания на стратосферата. Така, тук, това е само като цитат, набързо да ви покажа това, което беше направено през 2012 година в един колектив, фирма Технопол от Стара Загора, имаше един проект, разработиха един сервер, в който трябваше да покажа, че той е състоен да събира и обработва данни от най-различен тип и беше необходимо, ние като институт предоставяхме уреди за екологичен мониторинг и техният сервер демонстрира възможността в реално време да показва измерванията. Нали, тук виждате, човек може да избере определени параметри, които си бяха измервани, да ги визуализира, да се правят различни операции. Но в частност ние работехме по едно от нещата, по които работим, това бяха атмосферни профили на азотния диоксид над Стара Загора. Приемната част, сканера беше поставена покрива на една сграда и се извършиха измерване в 4 направления, изток, запад, север, юг и се можеше да се правихме вертикални профили. Тук в цветове са показани в рамките на деня как се изменя концентрацията на NO2 в височина, като цвет, за всеки цвят виждате, тук се оказва до каква височина. Започвайки от 25 метра височина до 1 км. Тоест, това дава възможност човек да погледне над даден град, анализирайки тези данни, да има представа, съвместявайки тези данни с полето на вятъра, да има представа как дадена територия бива повлияна от преноса на въздушните маси, какъв е резултат от този пренос. Тъй като замърсяването на дадена територия, то не е само локално, то има и пренос. И да се види какви са региони, примерно тецове, полигони и други, как влияят върху града. Тук е един кратък пример за валидация на спътникови данни, при която, когато два уреда, един е на Монте Чимоне на 2165 метра височина, а другият в Болония на 37 метра височина, извършваха едновременно измерване, вертикални измервания и когато от космоса пиксел, така да се каже, спътникови уред наблюдаваше територията на Болония, ние можехме да сравним измерената стойност от спътника с разликата между измерените стълбови съдържания на Монте Чимоне и в Болоне. Тази разлика ни даваше точно 2 км стълб над Болоне и сравнявахме с спътниковите данни, т.е. ни давахме възможност колегите да си направят моделите, за да дадат по-точен измерване, спътникови измерване. Тук само накратко, това е една лидарна система, която разработихме за изследване на, тук излизаме извън ДОС в момента, което всъщност говорим за мониторинг на атмосферата. Говоряки за лидари, мисля, че тук колега, приятел Валентин Симеонов, бъдеще той ще сигурно ще направи една много по-подробна информация, тъй като той е специалист в тази област, но този лидар на 3 дължини на вълните го използвахме за сканиране около индустриални инсталации, комини, за да проверим какъв е факела в смисъл разпределение на прахови частици. И това ни позволяваше да видим, да възстановим тримерното разпределение на прахови частици. И тук отново се връщам към въпроса за влиянието на за въздействие на околната среда. Къде тези прахови частици имат най-голямо влияние? Виждам тук в дясно при инверсна ситуация на модела, те са просто в близката територия около комина. Отваряме една друга страница тук, тъй като ние като Стаботех сме авторизирани, сме дистрибутори на уредите, разработени от нашия партньор Ерикс, Германия. Тази фирма е един от съдружниците, Урлих Плат, който е, така да скажа, бащата на диференциалната спектроскопия, ДОС. И компанията предлага някои от два типа системи. Едната е отворен, така наречен Open Path, който се използва за хоризонтални измервания по трасе в дадено направление, където излъчената от уреда
радиация се отразява от ретрорефлектора и се анализира от също от този от уреда по-нататък за изчисляване на концентрация на много газови, с които може да се изследват, нали, монитор на, да се прави мониторинг на емисии от трафик на кораби, автомобили, промишлени съоръжения, валидация на данни и други. А другите тези са тук накратко характеристиките на уреда, които в зависимост от целта на този, да приключим, виждам, че остават около 5 минути, в зависимост от целите на приложение на тези за хоризонтални измерения, спектралния диапазон, типичните 270-380 нанометра, той може да бъде изменен в зависимост от това, кои са целевите газове, които искат да се измерват. В другата система е така наречената серия от уреди, така наречен SkySpec уреди, които изследват разсеяната слънчева светлина и с едномерно или с двумерно сканиране, те могат да дадат информация, да се определи съдържанието отново на тези газови съставки, за които ни говорим досега. И ето тук са няколко картинки, на които ви може да видите различни модификации на уреди, в зависимост от това какво е тяхното приложение. Дали те ще трябва да наблюдават, да възстановят, да правят двумерно разпределение, дали трябва само в дадено направление трябва да измерват. Разработен е софтуер, който дава бързо и удобна визуализация в реално време на измерванията. За да се види, както тук е показано, какво е разпределението на, примерно, азотния диоксид около някакъв завод, фабрика. И тук минавам към друга една система, която ние сме в упълномощени да предлагаме тези уреди. Това е английската фирма QLM, която са разработени така наречената квантова газова камера за изследване на загубите на метан в метанопроводи и в индустриални инфраструктури. Защо метан? Ами, метан, първо, той е много важен газ по отношение на климатичните промени. Значи, той има много висок потенциал за климатичен потенциал, по-висок от този на въглеродния двуокис. Той има много кратък живот, много по-кратък живот в атмосферата и неговото намаляване от загубите може да има един много бърз и положителен ефект върху системата. Тази камера прилага така наречената, отново говорим тук за диференциална абсорбция, защото тук източникът е един каскаден лазер, който успява, който се модулира така, че неговата чистота в даден момент съвпада с ивицата на поглъщен на метана и анализирания сигнал позволява да се концентрира, да се изчисли какво е съдържанието по трасето. Но забележете, но тук говорим за тримерно измерване. За тримерно измерване, защото това е лазер, това е лидар, това е една комбинация от ДОС и лидар. Тоест, този уред, той е така наречен time resolving. Той позволява не само да видим къде има наличие на газ, но не само да го видим на снимка, но да знаем на какво разстояние, тъй като той работи като лидар този уред. Неговото приложение, разбира се, може да бъде не само за непрекъснато наблюдение в целогодишно на определени индустриални инсталации, той може да се прилага в селското стопанство, за да се види какво е влиянието в селското стопанство, в животновътството, в производство на нефтодобива, защото в селското стопанство, знаем, животновътството има един от източници, големите източници на метан. Така, накрая мога да ви кажа, благодаря за вниманието, виждам, че времето ми изтече, може би съм бил много бърз, с някои неща недостатъчно ясни, но мисля, че ще имаме по-нататък възможности да задълбочим определени аргументи. Да, разбира се, благодаря ти много за въобще. Не беше никак скучно, даже много интересно ми беше и много сбито, страхотно представене. Така че, като минаваш към Пловдив март месец, по принцип, можем наистина да заформим нещо, стига да имаш време и желание. И двете трябва да ги намери, защото и двете са на лице. Да. Сега предполагам, че има много въпроси. Да, Валю също напуска.
защото има някаква среща. Валю напусна и доцент Джамбов, който от Медицинския университет Пловдив има интерес към тези неща, също написа, че трябва да напуска, понеже е имал друга среща. Но ние оставаме така, че на колеги, ако имате въпроси, може да вдигате ръка и да се включвате. Ако искате, може да пишете в чата, аз ще ги прочитам въпросите. Докато се замислите, просто искам да споделя нещо от гледна точка на нашия интерес и включително и моя личен интерес, като мрежа за мониторинг на различни природни явления, които правим в България. За нас е важно и интересно натрупването на данните, както казахме и на моделите. Но сега чрез DOAS виждам една възможност да започнат да се генерират и да се събират страшно много данни, които са важни и които някакси академичната и медицинската, пък и изобщо обществото в България като че ли изостава в това отношение. Повече се акцентира върху фини прахови частици, които безспорно имат много висока важност, но наблюдението и мониторинга на тези газове на публично ниво почти не се прави. Ти имаш ли някакво сравнение за това в качеството на атмосферния въздух, как се съблюдава в Италия, примерно, по отношение на методи DOAS и някои други, и в България? И това ми се струва като едно много, много сериозно поле, в което бихме могли да дадем много значим импут, включително и с някои академични проекти. Ами, че тук има една такава тенденция по-рано по отношение на качество на въздуха. По принцип в България и Италия организацията за контрол на качеството на въздуха организирана по различен начин. В България имаме Министерство на околната среда, имаме Изпълнителна агенция на околната среда, имаме и регионални инспекции. И всичко е централизирано, така да скажем, има определена организация, която е върху цялата страна. И регионалните инспекции, те са своите станции, които са станции, сложени на определено място, измерват. В Италия организацията е различна. Тук всеки регион си има регионална своя, която си е автономна и предлага свой режим на работа. Така да се каже на ниво, нормативно ниво. По отношение на изследователски групи, тук има доста изследователски групи, които се занимават с тази тема, или както и в института, в който работих. Но тук е важно да се отбележи, че има една такава тенденция, тъй като изследването на качество на въздуха и особено контрола на някои промишлени инсталации, които замърсяват, има тенденция до сега се прилагаха така наречените кабини, нали, станции, сложен контейнер на някакво място в града и той се работи години наред и измерва. Практиката е такава лична моя, че тези кабини се слагат на места, където са достатъчно проветриви, където предварително се знае, че те няма да създадат, ще дадат добри резултати и т.е. няма да създадат проблеми на общината. Стара Загора, примерно, къде е поставена? Поставена на място, където е доста вентилирано, нали? Което не е представително място, от моя гледна точка. Освен това, една такава кабина, тя винаги много пъти от форумите, които съм чел, много пъти хората казват така, ето РИОС дава високи данни, има замърсяване. Но то има замърсяване, защото някой там запаля един стар камион, някой си вари буркани, нещо прави високи стоят. Тоест, една мрежа, която винаги ви сте развивали да има повече данни, big data, както се казва, това също е едно съвместяване, това е допълнение. Тези мрежи от по-ефтини уреди, с които може да се прави измерна в една по-голяма, върху по-голяма скала, в така да се каже, пространство на мрежа, дава възможност да съвместят данните, за да се интерпретира правилно и да се има една реална оценка за истинския проблем. Тъй, че в Италия така е, тук има научни групи, които се занимават, много се работи по спътниковите измервания, но тенденцията е такава, главно да се намали влиянието на тези стационарни станции по-скоро към мобилни станции, тъй като една мобилна станция тя позволява бързо и точно да се премести. Нали? Тук мобилните станции, разбира се, не е толкова лесно, защото си има и проблеми там. Нали? Но
нещата са допълващи. Те не могат. Спътникови данни се много хора използват спътникови данни, но те не са достатъчно, нямат достатъчно временно разрешение. Така че нещата трябва да бъдат комплексни, те да бъдат, те са взаимно допълващи се. Едното не изключва другото. Тук, между другото, Ивайло Хлебаров пише, че в Изпълнителна агенция околна среда имат 5 автоматични DLS системи. Аз не знаех за това. Та, наистина е интересно. Просто да, като факт. Доколкото знам, край Дунав бяха разположени. Да, към Дунав, но те там следят определени замърсители за границата по Дунава. Вероятно, ако става дума за тези, за тях знам, аз мислех, че има в градски условия за качество на градския въздух. Добре, Весо, заповядай. Благодаря. Благодаря за презентацията. Наистина имаме много допирни точки и сечения. Аз самия съм работил с Стазион експериментаре пер ла комбустибиле, Министеро де индустрия де комерцио де арчинато и професор Титарели. Не знам за кой институт вие говорите, ако е GRC в ИСПРА. Не. ИСПРА, той е, така да скажа, той е Европейски институт. Там. Европейски институт. Там професор Оменето е един от водещите изследователи. Така че, да, много ми беше интересно. Във връзка с метода, който представихте, как се гарантира оценката на дебелината на поглъщащия слой? Това с О4 ли се прави? Да, с О4, да. Главно с О4. А какво става с атмосферата? Значи има два типа, само да кажа. Значи, да? Принцип, значи има така наречените модели за радиационен пренос в атмосферата, с които се симулира пренос на радиацията през атмосферата, за да се изчисли оптичния път. Така наречения РМС фактор. Аз тук просто не навлязах в тази тема, защото тя е една също много широка и комплексна тема. Какво ще стане с атмосферното налягане, защото то ще влияе върху гъстотата на частиците, оттам оптичната плътност се променя? Ами, именно това, в тези атмосферни модели, нали, зависимост до колко е комплексен и сложен модел. Нали, има по-простени еднократно разсеяване, има други с многократно разсеяване в атмосферата. Нали. Тогава, нали, в тези модели, ако всички тези сечението на подглъщане отчита, се отчита и взето такова, което отчита налягането, нали, толкова с по-точно става. Но въпросът е това, че в даден момент, ако човек трябва да вкара налягането, нали, той трябва да знае колко да има измерване за налягането по трасето, което реално го нямаме. Нали? Зато и пак се вземат такива, така да скажеш, климатични данни се вземат. Много особено ако е толкова голям пътят, така точно, че да, точно, има различни да, налягания. Да. Това са, така да скажа, и ограничения и недостатъци. Нали? Затова се правят и валидации, нали, много пъти. Както каза тук италианците, котката, дето се яде опашката, защото за да имаш точно измерване, трябва да знаеш модела, за да е точен, трябва да знаеш какво е определен параметър, разпределението в атмосферата. За да го знаеш, трябва да направиш измерване. Измерването ги няма, вземаш други климатични. Не, то е, така да се каже, че се правят, нали, такива изследвания, валидации, с които се даден модел се валидира и се счита, че при такива пилотни кампании този модел достатъчно точно възпроизвежда реалната обстановка. И тогава вече този модел може да се използва пък за други цели. Значи нашите измерения, единственото, което е DOS метода, то е абсолютно, когато т.е. концентрация се изчислява, когато имаме хоризонтални измервания, когато знаем точно колко е разстоянието между източника и приемника, което считаме, че разпределението на температурата по трасето е еднаква. И там, ако примерно имаме и трасе от 3 км и на едното място, примерно, имаме по някакви причини, някаква повърхност, която много е награда, има турбуленция, там температурата е по-различна. Другата част, където ретрорефлектора, примерно, там е студено, нали, по-студено. Тоест, някакво приемане човек прави. Не можем абсолютно всичко да опишем, цялата система, която да опишем, защото физически няма как да го направим. Тоест, оценката е интегрална, да. Тя е усреднен параметър, без да... Да, той дава средна стойност по трасето, примерно, което измерим. По трасето, да.
А пък по отношение на калибриране, за да можем да свържем сигнала с концентрацията, има ли еталони, с които да можем да калибрираме, или това са абсолютни данни, които модела предсказва? Значи, по отношение на калибриране, нали, което се прави, обикновено калибриране се прави в, в лаборатория, сме ги правили тези неща. Имаме, примерно, една кювета дълга 1 метър, която, нали, постепенно почваме да пълним с даден газ. Нали, измерваме. И ние виждаме, примерно, уреда дали може да възпроизведе, прилагайки, значи, тъй като в лабораторията температурата, налягането, и ние ги имаме тези неща, нали, контролирани условия, и ние проверявам дали уреда може да възпроизведе концентрацията. Нали, това е най-, това е най-, или, така, така да се каже, простата проба. Друга проба може, би могла да бъде направена, нали, в един, в хоризонтални измерване, open path, както се казва, нали, ако по трасето човек с други анализатори е в състояние да отиде да провери по трасето каква е концентрацията, и тогава отново да, да, да провери дали уреда може директно да ги възпроизвежда тези стойности. Тоест, няколко такива методики има, с които може да се проверява реалността на измерените данни. Благодаря. Колеги, други въпроси? Аз исках да направя само един много кратък коментар, не искам да вземем от времето. Преди известно време да потвърда това първото нещо за мобилните станции. Бях свидетел, слушах по Българска обществена телевизия една дискусия на среща на гражданите с общинарите, и ставаше дума, че в Пловдив имаше две мобилни станции, и гражданите казаха, че едната станция била на място, което е много безсмислено, защото започнал строеж, но те се оплакаха, че не може ли да я преместят, защото им трябвало разрешение някъде отгоре. И така се затвори въпроса. Просто само демонстрирам такива интересни административни врътки и пречки, които могат да се случват, така че мисля, че потенциал за използването на ДУАС е доста хубав, и се надяваме ние да направим някакъв пощепълник и за Пловдив. Нали, той на нас, това ме мотива. Това е моят коментар. Аз само искам да допълня, тя малко извън темата, която обсъждаме, но пък се отнася до околната среда. По отношение, тук само това секундите за вас ще е интерес, по отношение на миризмите, примерно. Един от проблемите, когато се появи миризма, е хората се оплакват, РИОС, за да отиде да провери, т.е. една дълга процедура, когато станцията на РИОС отиде да провери, то вече я няма, защото тя е отнесена, нали? Тъй, че тук има, ако това е тема... Да, същото. Да. Те им казваха, те стоят от седмици и месеци, граждани се оплакват да отидат някъде друга, и те казват ми, ние не можем, защото административно не е трябвало еди какво си. Аз даже не спомням детайлите вече. Или са си изчерпили лимита за гориво, не могат да се местят. Да, но тук специално за миризмите, вие като факултет, може би това е, може да е някакъв ваш интерес. И тук имаме опит в това отношение. Но това е друга тема. Миризмите, доколкото те вече, ние не говорим за качеството на въздух, вече се говори за качеството на живота. И тук миризмите влизат много силно именно в този параграф качество на живота, което качеството на въздух е част от качеството на живота, където влиза също и миризмите. Защото те някога не са отровни, но са непоносими. Ивайло, заповядай. Благодаря, много интересна презентация. Аз също се хвана за последното за миризмите. Искам да попитам, в Италия има ли методи, по които се измерват миризмите, и какви са те? Аз знам, че в Германия в законодателството са въведени органолептични методи, специално за миризми, но не знам каква е ситуацията в Италия. Споменавам го, защото тук многократно с нас от цяла България се свързват хора, които се оплакват от миризми от различни производства. Пък отговора на институциите, съжаляваме, нямаме с какво да мерим, и за нас това не е проблем и не е регулирано в законодателството, а наистина хората се оплакват и всеки знае колко могат да бъдат неприятни миризми. Благодаря. Да, ами ще отговоря много така, тази насока мога да кажа. Да, извинявай, само за аудиторията, ако можеш да... Иване, да? Ако може Ивайло само да се представи за аудиторията. Да, извинявам се, за което Ивайло Хлебаров от Екологично сдружение за земята, ръководя екипа, работещ по темата въздух през последните 7 години в организацията. Благодаря ви.
Окей. Така, значи, точно така, аз ще започна от последните неща, което каза. Говорим си на ти, мисля, че така виждам, че една така общност има, която е доста отворена. Точно така, у нас няма нормативна база. Липсва. Така, значи, преди няколко години ние доставяхме един уред в Русе, за тогавашния министър Димов, мисля, че беше, той за един уред за автоматично пробовземане. Защото проблемът е за миризмите своевременно да се вземе проба. Такъв уред оставяме, той в момента, в който това е цяла, това е отделна презентация, трябва да се прави за това нещо, да се вземе своевременно проба, да се анализира. Анализирането става в тук, има в Италия лаборатории, специализирани лаборатории, в които участват специалисти, хора, така наречен панел, както им казват хора, които са минали са тест, те са специалисти в тази област, взема се проба в една турба, такава нифлонова турба, която се дава, се разрежда, непрекъснато се разрежда тази и се вижда до какво ниво членовете на панела вече престават да усещат наличието на определена миризма. Тоест, той няма анализа. Значи, говори се много за електронни носове, работа, но там е далечна работа още за реално приложение, тъй като човешкият нос Бог го е създал, така че не знам кога ще бъде направен уред, който да го замести. Така че тук в Италия, пак повтарям, тук по отношение на миризмите, всеки регион си има свои правила, свои нормативни бази, правят нещо. Има европейски директиви, на база на които всеки регион в Италия си прави своята дейност. Но ако тук, аз мисля, че с Ивайло, може би тук можем да продължим разговор отделно, да не занимавам всички, защото ние се опитваме, аз поддържам контакти и с Министерството, се опитвахме там, казахме, нали, че можем да им съдействаме за да се създаде тази нормативна база. Нали? Тъй като един от нашите партньори тук те са в комисията, в Европейската комисия, която е точно за миризмите. И имаме много, много силни връзки в тази насока. Връзки, т.е. контакти и можем да работим. Да, чудесно. Колеги, други въпроси? Да, заповядай, Данаил. Да, благодаря. Данаил Брезов съм аз от ЛАСАГ. С Ивайло и с Ангел работим заедно, с останалите не се познаваме. Два въпроса, значи единият връзка с това, което правим. Тая технология изглежда скъпа за сега, може би. Има ли вариант за нещо подобно, може би, на този QLM1, което ви споменахте, но с по-широк спектър на измервани газове, нали? Нещо, което може да се инсталира в повече точки, в един голям град, да кажем, да сваля данни в реално време, да има голяма пространствена резолюция, дори точността в нивата там, да кажем, да има компромис с точността, но да има голяма пространствена резолюция за градски условия. Нещо, което да се зададе карта на... Това кое да се измерва, на кой параметър, на какво да измерва? Ми да кажем на няколко ключови газа, нивата на няколко ключови газа, така че да може... Ще отговоря, разбрах въпроса, да. Ами, значи, по принцип това е лидарна система. Там е сложен лазер, който е за определен дължина на вълната. Нали, той е каскаден лазер, който се движи дължината на излъчен, се варира в някаква тясна граница. Значи, тук за така да прави мониторинг на целият град, нали, и то тримерно, както нали, такова нещо, значи, той няма как да се реализира, тъй като няма както може да се реализира, но ще струва толкова, че никой няма да го направи. Да, аз затова питам, нали, ако има възможност в много точки да се мери. Да, това, което сме правили, имаме една такава станция, нали, сега тя в момента е стационарна, но такава станция, която сме в Стара Загора го предлагахме на автобусния транспорт, но тогава тролейбусите бяха нови и се оказа, че не може да се инсталира, защото се нарушава гаранцията. Такава станция, която измерва няколко газа и прахови частици, шум също, и шоков датчик и мери даже и дупките по пътя. И с този, на тези, движейки се през града, се създава така наречен, например, на всеки час се създава карта, тя е двумерна карта за разпределение на, примерно, на азотен диоксид, серен диоксид, на няколко газа, които е.
И по този начин във времето през деня човек вижда на територията на града, на нивото на примерно на 2 метра колкото или там 3 метра колкото и на автобус, какво е разпределението на частиците. И така се създава една база данни, което се натрупва в общината, създава се един архив. И това, което ние сме предлагали, в такъв един архив, когато общината тръгне да прави градостройствени планове, тя има в ръцете си една богата база данни и знае, че там през последните 3-5 години статистически има, и то с разрешение примерно 1 час, нали, което има, или с 3 часа, което е много високо временно разрешение, има еди какво си. Нещо повече. Много общини са задължени да вземат мерки за против климатичните промени, така нали, това са европейските препоръки, и те си правят планове, имат програми, всяка община има такава програма, вземат мерки. Но, какви са резултатите от тези мерки? Никой не го следи това нещо. Значи, зато им предлагам на общините, нали, сме им предлагали, като вземете мерки, преди да почне да ги прилагате мерки, да правим един мониторинг в продължение на година или две години там, след това, като вземете мерките, дай да видим има ли разлика, има ли смисъл от тези мерки или няма. Тоест, така наречен репортинг, както го казват, каква е ефективността от мерките. Защото много пъти се пръскат пари без никакъв резултат. Със сигурност, да. Благодаря. Имам ли право на още един много бърз въпрос? Да, имаш право, само и аз да добавя нещо в случая. Вероятно знаеш за нашата мрежа Метерация, която се стремим да е сравнително добре разпределена равномерно в страната. За сега измерваме фини прахови частици, но имаме вече концепция и започваме да разработваме прототип на уред, на който има добавени още 4-5 нови електрохимични сензори, които измерват озон, SO2, CO2, не, CO и SO2. Иван ми показа една от тяхните станции, която ще се надявам да се снабдим с такава, когато тръгне един проект тук, който го чакаме, която да използваме за референтна. И с такива станции ще може да се постигне много по-голямо покритие в един град или в някаква област, като точността е сравнително добра. Трябва периодично да се калибрират, но вероятно това ще можем да го правим. Просто като добавка го давам, така че ако искаш, може да даваш и втория въпрос, ако нямаш още да кажеш нещо по това. Това е за Пловдив, нали? Но това не ми е втория въпрос, само уточнение към това. За Пловдив ли става? Да. Ами в Пловдив ги разработваме нещата, но по принцип мрежата, която поддържаме, е национална, дори имаме устройства извън България. Така че на първо време ще произведем устройства и ще ги тестваме в Пловдив, но след това, ако има интерес, чрез един колега от НБУ знам, че в Ямбо са отворени за такива измервания, в Перник също. Тоест има интерес, но за сега няма толкова, така да го нарека, бюджетни решения. Докато нашето се надявам да е сравнително по-достъпно. Да. Супер, супер, добре. Ще пиша после по тази ще тема. Ще държим връзка, да. Супер, благодаря. Втори въпрос. Втори въпрос е за инсинератора. Значи, това, ви започнахте с тази лекция, т.е. тази лекция започна с примера за инсинератор, изследвания за свързани с проект за инсинератор в Италия. Такова нещо правено ли за Софийския проект? Имате ли представа, някой примерно търсил ли ви за експертиза? Не, нас не са натърсени, не знам да. Аз четох публичното пространство, което се пише, много дискусии, много неща, но не знам кой е правил, нали, просто. Да. Мисля, че там беше доста гъста средата и предпочетах да не се намесвам. Да. Добре, благодаря много. Още въпроси, колеги? Иска ли някой нещо да сподели, да пита? Няма за сега. Аз бих обобщил, че определено има интерес към,
към темите за качество на атмосферния въздух. Аз и моите така по-тесен кръг колеги имаме интереси към ДОАС. Така че ще се радвам и на други събития. В някакъв момент дано и Валио се освободи, за да може да ни поразкаже малко повече неща за лидарите. И можем, ако имаш желание, да планираме нещо през март в Пловдив присъствено. Това е, което мога да кажа за момента. И за другите, ако има интерес, можем да направим и смесен форум, присъствени и виртуален, за по-голямо удобство. Така че нашето желание да се задълбочават измерванията, събирането на данни и вече да преминаваме към някои по-адекватни модели. Живот и здравейте, но в март месец да се видим в Пловдив. Да. Със сигурност ще се видим. Да видим дали ще правим нещо. Ами, добре. Хубаво. Доцент Кметов, мисля, че с това можем да приключим, ако няма още въпроси. Е, аз съм само гост тук, моля ти се. Ти си модератор. Да. Но за мен беше приятно и мисля, че е ползотворно. Да. За мен също. Благодаря ви на всички за участието, Иване. Благодаря много. Как ви се стори тук нашата аудитория? За мен, да ти кажа, това е просто една среда, в която се чувствам между съмишленици. Да, просто беше ми много приятно така с... Благодаря за тази възможност. Нали, дай Боже, това да е едно начало на хубави неща. Да, аз също се надявам. Добре, благодаря чудесно. Благодаря ви още веднъж и здрави и успехи. Благодаря. Много благодарим ни. Благодарим, всичко хубаво. Всичко добро. Да. Всичко добро. Здраве, мир и късмет. Точно. Хубава вечер. Мерси, Слава. Веси, ако искаш, можеш да спреш записа.